от известна доза алкохол, тъга и съжаление, за състоянието на света констатира, че нещастието няма край. То е както в малките, така и в големите, дори в огромните неща. Малък мъжки полов орган доведе до развод, а гигантски плъх нападна южноафрикански политик. Може би пък щастието се крие в средните неща, в средния полов орган и в средния плъх. Единственият начин да бъдеш щастлив е да обичаш страданието. О, Фуди, пак си прекалил с уискито и мислите за старостта и смъртта. Мислиш, че има начин да не обичаш страданието и да си щастлив, че той е навсякъде около теб, как ще го избегнеш? Няма да мислиш за него, ще го заключиш в подсъзнанието си. Това не означава, че то ще спре да съществува, дори вероятно ще станеш още по-нещастен, защото няма да осъзнаваш откъде извира цялото това нещастие. Не мога да си представя да обичам страданието, да обичам малкия полов орган, довел до развод, или огромния южноафрикански плъх, който хапе хората. Да обичаш страданието е да обичаш живота. Още Буда е казал, че животът е страдание. Да обичаш това страдание е изкуство. Всъщност, това е изкуството. Спомни си кой беше най-щастлив в казармата, когато всички бяхте нещастни, лишени от свобода и малтретирани от грозни хора с мустаци и нашивки. Един идиот от Радомир. И какво казваше той? Обичам да ми е гадно. Виждаш ли, когато обичаш страданието, ставаш щастлив. Тоест ставаш идиот. Се тая. Ако голямата ти цел е щастието, мисля, че би могъл да преглътнеш идиотизма. Не е голяма работа. Окей, Уди, ще пробвам. И ако имаш затруднения, пий хапчета. Така правим ние, американците.